Ето там някой! Хей! Не, Извинете! Дори! Добре, сега е мой ред. Намислил съм нещо тъмно и загадъчно. Една риба, която не познаваме. И ако питаме за посоката, ще ни смели и ще ни изплюе. Защо мъжете не обичат да питат за посоката? Да не си говорим за мъже и жени. Ако ще мъдруваме да е на тема как да не умрем. Искаш ли да се измъкнем? Естествено. Ами това как може да стане, ако изобщо не си опитаме късмета, а? Да, но... Дори, ти не сващаш напълно. Хайде! Вярвай ми! Добре. Извинете! Момченце! Ало! Не бъди неучтив, кажи здравей. Здрасти! Синът му Бинго! Немо! Беше отвлечен в... Сидни. Сидни! Да! И е много, много важно да стигнем до там час по-скоро. Можеш ли да ни помогнеш? Хайде, мъниче! Моля те! Дори, мъничето съм аз. Не ми се струва, че той е мъниче. Младежо! Господин Кит! Добре, ще опитам на китски. Спешно отряб! Намерне Какво правиш? гуси! Какво правиш? Наистина ли говориш на китски? Да може ни каже Дори, тя узнае какво казваш. посоката. Гледай, отива си. Върни са! Не се връща. Ти го обиди. Ще опитам на диалект. Дори, това не е китски. Говориш като болен стомах. Я на гърбато китски. Не опитвай гърбато китски. Вау! Дори, звучиш като психар. Може би по-силно, а? Не прави това. Белуга китски. Не биеше ли на белуга? Не биеше на белуга, биеше на нещо, което никога не съм чувал. Същата хубост. Нека ни изяде. Спокойно. Китът не яде риби клоун, яде крил.